утварень на сезоне за гармень фазане и пребрал не сам ловчие от Старбешнов, не ги густене ловчие от Темешвар, Фаджет, Унедуара, Хълмаджио. У паров октобер, у един млок хубанд слънчев есенст ден, ловчиете са се пребрал въз ловчийската кабана от Старбешнов. Със тъй са бля и неколко скученчета – Макс, Дикси, Джек, Спик, която радостно са скачел и са се радвал, че са отадете тия на лов. Тука шива на ловчиете – Дюка Чокань и направил презенцата и след като всек ловчин се е подписал и направил и инструктажа. И обадъл, че се отваря сезоне за гармен на фазане, и стулмачъл, че и слободно сам фазане да се гърме, да се хима брига отвън сил, къти се влада пушката, га се направ колело, да се гръбне сам га и сигурно, че той дитворка и фазань, защо времето и горъщ, хима млог древе юга и фазаните седат и скрит. Кът са стигнал отвън сил, ловчиете са се натичли с поясете с зърна, а шива Дюка Чокань ги поделил, тъй че всекой ден ловчиен си знаел кои ник вот мест, кой му и комшина и како му и слободно да гърме. Преме той много хубаво сме се пребрал ловчийско дружство, наша терен, който сме до бандера на толкова згоден. И мислим, че да свършим с още няколко сфазане и да седим да се молотувам на кабаната. Не, да аз двадем и задвадем, ама малко тъжат годината. Съм ловчиен от 1990 година. Тази пасиони съм я наследил от моя баща, дето е най-стария ловчи от Старбешнов. Молог ме рисва да двадем на лов и бил един ден. Хубанч съм гръбнал три фазани. Аз се аниверсирам една година, откъд съм у ловчийско дружчо и съм много задоволен за улова от днес. И още по, че имам много козичета и пърчве в нашия фонд. И много хубанч днес и времето. Първия ден сме видели, че има за доста молог. Девяч има петле, има лисиц сме вдел, има заяц, ето мънен мулок сме намерли, още на тъй не сме кринал лова. И обече средаме тук е покрай лова и палтене, и от Бешнов, и от наоколо, и че до Темешвар. Едни си имам и густене от на друг мест. На, и обече с тази прелега изведем малко небете. Изведем какво има, каква дъвяч има и с тъй знаем какво трябва да преправим за през зимата и за годините, които върват. Ние мислим, че за тази година и за доста добре, според че га има и лесец, и има и кокошки, пълчета, има заячета, тъй изгледва, че за тази година за бъд добре. Oh,
На свършайн на лува, според горощината и кученчетата са постана. Макар че фазаните са били изкрит от ревелюгата, са се гръбнал за доста, тъй че секой ден ловчиен си учал с поиден фазан. На свършайн на лува сате са се штампал, за да остан иден хубен спомен от този ден. Това за нам, за много, много нещо. Ние га изедем на лов, не изедем сам да гърмем и да убувам девечта. Лова за нам и но преберен и но свещен. Да идем да се преберим сата за друштво. След една неделя работна се преберим сам за да сподумам. Чукнем по едно пахарче и заем отвън си да се разбутам. Видим фел, девеч и мъня най-голема. Стои за нещо, ние се радвам много, защото по наше друштво и у наш сил сме решили да стигнем да направим екипата на лова да бъде приват, да бъде нашата. И зато и днес ние се радвам много, че мога да продувам полотенст и няма беше да питам ни кога мой да издем и ки мой. Ние се направим програма по закона, кит му допуще и се преберим, убън и излезем отвън сил да бъдем убън тия утар с убън тия дежурне. Сме се пребрал 25-6 ловчие и било доста горещ, времето е било много бол. Лова и сме убил доста млок за това време, каките хората и още не са сварили да съберат нерте, има и още кукурузе, ама и било задоволно и най-више се радвам, че тази година сега сме видели, ние сме стигнали за да видим колко лов имам, имам заяц млок, имам фазане, има сърне. Сме як задоволни за днешния ден, чак и било отгоре 25 града. Аз се надявам за тази година да бъде яко бъл година, по каките сме видел колко лов имам. Палтияните по тези места са ходили на лов, от който са стигнал. И са били и ловчие, и рибари. Нашите дедве и ние сме фалощи мой да карем този бъдните обичай за наяд. От днешно от време се дума хоби, он и баш за наяд. Тази радост да речим, защото лова и на радост. И като нашите дедве ние ходим на лов из бешности алтар. Имам 7000 хектари деца на наш ловчийско дружство и днешния ден има баш и на зламенува нещо голем за сата бешновене берикла, защото за първа фич у новот време като бешности алтари на бешностите ловчие, независимо беше от никог, наш ловчийско дружство има контракт подписан за 10 години. 10 години, че ние сме газдите на тези земи, на тези 7000 хектари, да ходим на лов по закон нормално, ама ние си ги грижим и ние се бригосвам за тей. И на много бъл работа и сме с ние между нам, тук стигаме до туи, изламенува и на палтиенска урта, кит со сек прелега обаждам, ние трябва да тръсим палтиените, сек прелега да се срещам, да спордумам на нашия език, да научим на то и нашите деца и внучета. Лувака, че и другите работници вършат обишнов. Фолклорните ансамбли, фотболата, рибарите дет се срещат, дет се и готвил обишнов. Той са си прелег да се продума на партиенст. Аз се радвам за тази работа. И нормално ще останва и радостта от лува. Като видят и радост на прелега, имам гостене от съцвет, защото сме и от тук от околината, от Арат, от Хунедуара, от Тимиш, не сме и заторно дружство, имам другари на сете страни и ние ходим там на лов, ние пеним да се пазим нашт. Сете дед дойдат тук, се радват на наш дружство, на наш алтар и бъдете сигурни, че дед дойдат и стъпат у Бешнов, сете ловчие, стигнат амбасадоре на Палтиенското и на Бешново.